И как е в Страсбург? За млад човек като тебе ми изглежда малко скучничко, тихичко, като на село. Село, ама френско. Да. Абе, ти много се заселява в Европарламента. Дали да не вземем да те върнем, а? Как е при вас? Как е мола? Учудващо добре. Даже напират да го купят. Така ли? При това на двойна цена. Браво! Не сте решили да се пенсионирате? Я пък ти, какво говориш, бе? Че аз сега започвам да живея, бе, оче. Благодаря ви. Слушай, опитвам се да разбера защо ми предлагат толкова голяма сума. И чух, че ще гласувате нещо в Европарламента, което има връзка. Моля? Помисли малко. Значи нещо свързано с земята ли беше... Не знам какво точно. Единственото, което се сещам, е, че София кандидатства да стане административен център на една от новите евроинституции. И че какво общо може да има това? Не знам. Това е, което се сещам. Абе, няма какво да се сещаш. Провери как са нещата и веднага ми докладвай. Айде, здраве.